Бля, бай Марина, комна бе. Нище бе. Майка му става. На каква страна си е? На каква спичка? Ма нещо нище. На тези калверите е? Бе, няма на домати са ми калвер, майка му става. Я да хвърля малко фуня край мога да удари. Ай ми чукна малко, ама не съм сигурен. А ти бидона с ракета изля ли е? Излягай. Защо не ще е кълбе, майка му деба? Трябваше да кисело зеле. Ай тъс риба да не се напила, бе. Ракия има, мизе има, и ще да пипне. Май ще ми закапи, ама... Аха. Но то само обикаля пувката, май. Тъс риба се е напила, да знаеш, брате. Да вземем утре да пробваме на вино с луканка и кренгаш. Направо намешана скара, бе. Айде да прибравим пъчите. Мога да ударя. Айде да прибравим се, това е пак да... Вземем, ще натече цяла нощ, тук не мога да го хванем. Майка му и риба да е. То ще ран са напил.